знам дали не ми пада много декотето. И това е голготаж, нали? Здравейте и добре дошли в най-шумния и бързо говориш бити канал в YouTube. Аз съм Мики и днес ще правим 5 аутфита за 5 дни от седмицата, ако щете и за събота и неделя. А това е моята пижама, макар че съм гримирана, защото... Беднотия ли е? Да започваме! Сега ще видите какво имам предвид, когато в едно старо видео ви казах, че се опитвам да нямам само черни дрехи в гардероба си. Защото темата за днескашното видео са 5 аутфита за 5 дни с pop of color, в случая с червен. Гласувах ми БСП! Enjoy! Нападаме понеделник с стил, защото, нали знаете, Monday Motivation, All That Jazz, трябва да сме banging, за да се чувстваме все едно цялата седмица в ръцете ни. Затова и понеделничката визия е, предполагам, най-официалната. Тук сме съчетали, както виждате, доста черно, малко по-малко червено, но нали е pop of color. Панталонките са от този тип бомбър, от New Yorker и са супер удобни, защото стават според мен поне за офис, тъй като са не много описващи. Също с коланчето можете да подчертаете талията, за да не изглеждате като балон. И понеже са такива широки, може да имитирате бълъбът, което всъщност е моята идея. Полото е онова типичното супер лесно за стилизиране поло от Теранола. Демек, тези струват по 10-20 лева максимум. Само че трябва много да внимавате с тях, тъй като след 20-30 изпирания се разпърчетозват и се заминават, така че ако може да инвестирате в нещо по-скъпо, направете го. Шопогашникът е всъщност от AliExpress, го имам доста отдавна. Ако ви се струва твърде момичешки за ръчицата, винаги може да подходите с примерно такъв, който е като чорап или с наточки, те са също супер яки. Идеята е да има малко повече динамика в десените, също всичко друго е изчистено. И едно колие съм сложила тук, за да обере малко от еднодименшнъл полото, което съм сложила. Колието е на Брослей, демейк е марково. Не се хваля, просто така ще изглежда визията малко по там горе, като класа. И съответно обувките, които са май най-скъпото нещо от всички дрехи. Вие сте ги виждали в видеото за това, какво положих за Коледа и по-точно това, което аз си купих за себе си от Коледа. Те са от магазинче на Владислав Варенче, който се намира точно срещу Била, в случай, че вие минавате или живеете във Варна. И това горе-долу свежда визията, и то само заради обувките, на под 100 лева. Само искам да се похваля, че там също е на Хари Потър и от тези магическите, като ги запалите и започне да се топи восъка, показва в коя къща си. Отново ми показва, че съм в Грифидор и аз все още ще искам да бъда в Слидерин. Ако гледате The Chilling Adventures of Sabrina, значи мисля, че сте разбрали откъде идва също по-съзнателното ми вдъхновение за този аутфит. Това е, мисля, че най-зимната визия във всички, които съм подготвила, тъй като сукманът е доста дебел, сложила съм чорапи върху чорпогашника и другото, което е най-ученическата визия, та затова сложих и моите очила. Спокойно, не съм кьорова, това са рефлективни очила за екран, тъй като аз работя много на компютър. Та, да се върнем на дрехите. Сукманът е съвсем стандартен, доста ученически изглеждащ сукман, който мисля, че от... Да, със сигурност е от H&M и той е купуван наскоро, така че може би още не бихте могли да го намерите. Макар че препоръчвам да си вземете сукмани, които са с тези тук като тиранти, за да може да имате малко повече свобода с визиите и да пускате примерно едната тиранта отдолу, за да е малко по-разчупено, тъй като това не мога да пусна само през рамката. Дали. Стои фиксирано. Тук отдолу може да сложите всякаква друга тениска или буза или каквото и да било, просто полото, както казах, зимна визия. Чорапогашникът е абсолютно същия. Отгоре съм сложила черни чорапи, чието панделки съм затъкнала, защото ми идва вече прекалено девко. И те са между другото от Jumbo, както и платформи, за да е малко по-удобно и както казах, нали, все пак по-девка визия. Вместо толкова платформите са от Megias и са черни и кожни. Нищо особено, както виждате, още черни дрехи в моят гардероб. И всъщност това, което ми бие на Сабрина, е може би колието, което този път е... Чакайте, сега ще се приближа. От ето този тип с кристалче на него, черно. Естествено, че не сте дължен да слагате колие, аз просто... Аксесуари, братче. Тук
вече пристъпваме към моят стил. Това е любимата ми пола. Мисля, че е едно от любимите покупки, които направих през последния сезон. Макар, че изобщо не е за сезон. Това е латексовата пола от Pull&Bear, която постоянно нося, общо взето. Съчетава съм я, както обикновено я нося, с тези велурени ни-хай бутуши, които са от Taliwell, но са всъщност от миналата година, когато ги бяха намалили за без пари човек. Ни-хай бутуши всички имаме, сигурна съм. Те са и на ниска платформа, което означава, че поярвайте ми носите е план-нон-стоп на всякъде, всяки събития. И нагоре съм я съчетава с нещо, което е чънки и по-голямо, за да има малко баланс между визията. Макар че по принцип слагам нагоре и някаква блуза по тялото, която се пласвам в колата, или по-черно, което да е по-изчистено, за да има класа в латексовата пола, която нося. С чънки, плетен черен пловер, същото и топ. Този е мъжки, от това видео няма да го разберете, но по принцип ще видите, че имам доста мъжки дрехи в гардероба си, просто защото в много магазини мъжките дрехи са с 300 пъти по-добро качество и на същите цени, не знайно защо, но да. Този, на него пише Бруклин и е от Primark, също така на Тодор. Но това няма значение, защото всичко в гардеробите в този дом е и мое. Така! С един мрежич чупогашник съвсем ще я закупа тая визия. И имам мрежич чупогашник. Но май няма да прекаляваме. Но между другото с раничка на гърба стои мега сладко. Изудах ви. Всъщност това е стилът, в който съм най-комфортно. Знам, че в момента няма червено, ще го добавим и сега. Само да ви покажа. Това са, мисля, че любимите ми дънки. Миналата година в едно хол видео ви ги показах. Те са от Бершка и са точно такъв тип, който харесвам. Еластични, като джегингс, с висока талия, добре стоят тук. Цепките са горе-долу на колената ми, предвид височината ми и тази мрежичка, дрешка за мърсуване. Виждате ли сте в Instagram онази с дълги ръкав? Тя е в едно от последните ми видеа за Focalure, AliExpress марката за гримове. Тази я взех наскоро от Crop, беше намалена. Гледах я още покрай Хелоуин и нямаше моя размер и сега по намалената изкарата. Хуноус! Много са неудобни просто и са толкова секси. И въобще единственото всъщност, което не им харесвам е, че понеже е боди, отзаде не е като прашка и малко-малко се описва, но ще го прежаля. Това е просто уникално. В смисъл, с това бих отшла на дискотека, бих отшла на бар, бих отшла на брънч с допълнителното нещо, което ще добавим след малко. С тази визия съм съчетала тия токове, които също са от Мегиаз. Те са адски удобни. Все още ги има, макар че ги купих преди една-две години. Но, наистина са разкошно удобни, гумени са с дебел ток, т.е. не пропускат вода и стават за дълго ходене и май ги взех за 19 лева. Така че, ако имате възможност, отидете и ги погледнете. Съответно, те добавят секси фактора в краката, добавят и още малко към грънч визията, защото са лачени и с дебел ток не са, нали, много по-бренски, макар че да. Другото яко нещо е, това е, че отзади гърба му е така. Етикета. I'm too sexy for my love. I'm a model, you know what I mean. And I do my little turn on the catwalk. Yeah, on the catwalk. И да, сега да добавим факторът ежедневие и факторът цвят. Това е един свитчър от Taliwell, който е любимият ми тип свитчъри кропт. Тоест с него самата визия вече става доста по-спортна и ежедневна. Това нещо долу не се вижда, ако вие не искате всъщност да го стегнете това малко повече с ластик отпред, което този начин и ще се вижда и тя. Или ако имате малко по-плитки дънки. Това е точно в мой стил. Просто не става за работа и съответно започнахме с другите визии. Но добре е, че вие може да ходите така на работа или пък сте ученици или студенти. Завиждам ви благородно. Peace out! Стигнахме до петък и това е най-спортната визия от всички, защото Casual Friday it's a thing. Тук сме доста уема East Coast ad, защото във Варна, Варна е черна, Варна майка хора. Та доста сме от спортно облечена. Това са прилепнали дънки, които са от Pull&Bear и са супер якия синцият. Те са къси,
Тоест гезните ми се виждат, но все пак съм ги затъкнала вътре в дънките, в чорапите. Първо, защото дънките долу са прави, т.е. не са ми точно по кръка, което ме трави, да се предпочитам с цигара. Второ, защото искам съвсем да се виждат червените ми чорапки, които са коледни, но просто не намерих други чисто червени чорапи. Можете да сложите черни мрежести или някои от тези, които са супер модерни в момента, ембелещ, брокатени, примерно аз съм брокатени, има са розови. Отделно ще имаме топъв колор с розово. Това са спортни обувки, те са на Reebok и са мега-мега удобни, защото са Ortholite. Общото с тази визика може да отидете без проблеми на черно парти, като отдолу сложите да речем това мрежещото замърсуване. Това е блуза, която е от Zara, тя е кропната. Ако имате по-чънки поло, което е кропнато, т.е. пуловер, можете да го тъкнете отдолу в сутиена или в кроп топчето, което в случая аз съм сложила. То е дантелено. Вие сте го виждали в едно старо видео с нови придобивки, което кроп топче го има в много магазини по уличките с чорапи, да речем. То е супер яко, защото е по този начин зад. Чувствам се едно, че се включвам пред камера хора. Съжалявам за което. И с някой по-як колан, но аз нещо не можах да намеря черния си колан, за да сложа тук. Някой по-такъв готин, черен, по-широк, за да може да обира талията и да има по-як такава катрама. В случая предвид бижутата, които носи през цялото видео, които са стебърни, аз бих си изкейфила катрамата да е или черна, или желязна, или сребърна. Просто защото съм OCD. Това е последната ни спортна визика. Забравих да ви кажа, че всъщност тази визия, тъй като е най-спортна, е съчетавам с ето тази шапчица от Terra Nova и с чънки шалът, който е Infinity Scarf само около врата, който е от New Yorker. И да, когато ги сложите едно от друго, малко си личи, че са различни цветове, червено, но чак толкова не се вживяваме, защото не може да си купуваме нон-стоп 20 000 шала. И естествено едно кожно яке отгоре. Яко секс. Това беше от тук. България е страна на чудесата. Надявам се това видео да ви е било полезно, вдъхновяващо. Оставете ми отдолу в коментар, коя е била любимата ви визия или ако има нещо, което вие бихте променили във визиите и какво би било то. И ви пожелавам много красиви и стилни седмици. Но помнете хора, дрехите не са най-важното. Важното е вие да се чувствате добре във вашата кожа. Просто понякога да сте облечени добре. Да сме облечени добре всъщност ни кара да се чувстваме добре в кожата си. Затова и аз съм тук, да бъдем суетни, все пак. Вейн Микейла. Пожелавам ви един страхотен, прекрасен, слънчев или звездопсиван утро, ден, следобед, нощ, преднощ или вечер, или когато е време, когато гледате това видео. И благодаря, че гледате.